услуга е в рамките на предприятието. Хората от предприятието са реагирали мигновено, са разпънали маркучи и след това вече е дошъл и пожарния екип, който е овладял ситуацията. Най-важната информация за всички русенци е, че няма опасност за екологичната обстановка, защото взрива е в източна промишлена зона, в предприятие, за което всички в града знаят, че се занимава с горива, масла и химически продукти. Няма опасност за екологичната обстановка. Тук е и директора на регионалната инспекция по околна среда. Подробности не могат да се дават. Вие сами усещате миризмата, но това е естествената миризма от производството, а не от взрива. Най-вероятно е имало някаква моментен пик на някакво замърсяване от самия взрив, но предполагам, че това няма да се отрази изобщо в измервателните ни апаратури. Така че, слава Богу, разминахме се с едно такова неприятно, такъв неприятен момент. Те първо предстои да се направи разследване, да се установят всички факти и обстоятелства, които сами по себе ще дадат каква е причината, какви са обстоятелства. Около цистерната има 200 литрови бидони, които следствие на температурата се разширява, знаете, и де факто има леко изпускване от тях, т.е. разхерметизиране, но това не е толкова фатално. Предотвратяването на по-големи щети е продиктувано най-вече от това за бързата и своевременна реакция на органите на областната дирекция на МВР, както и доброто и взаимодействие с служителите на пожарната безопасност. Веднага, няколко минути след взрива, бяха насочени екипи до областната дирекция. Както виждате, район е обезопасен и обезпечен по отношение на това да няма допълнителни щети. Колегите от пожарната своевременно реагираха и добрата съвместна екипна работа предотврати, според мен, още повече щети, не дай си Боже, и други.